Но, здравейте хора, ние сме PvP Gamers и сега ще снимам в Indective PvP, втори епизод на евента. Тук с мен са Датони Фе и Пизагай. И ето, започваме да обираме айтеми. Аз нищо не мога да взема. Аз взех 4 каски вече. Аз взех не. Чакай, аз не си нещото такова. Я хоме. Не съм си сетнал хом. Я приеми. Имаме турки. Не мога да взема нищо. Аз за сега съм взел 7. 7 аз. Аз 7. 8, 9. Аз взех 9. 4. Не ги брой. Имаме портни в холма. Мале, аз се препълням с каски. Аз съм взел над 10. Ти само каски ли ще мята? Не след това. После и други части. Сега мятат само каски, аз се напълня. На На гръдници. ето на гръдници. Аз ще метна малко каски, аз се напълних целия. Аз един. А те много. Аз съм взел 2. Майко, аз съм магнит на граници. Аз съм магнит, дай. Са панталонки взеха, майко, колко панталонки взе. Ето, показва Вихай на YouTube. Да. И както виждате, вече сме ютубъри и тримата. Хоме бързо. Яме портни бързо, какво пизага. А, не, бутушки. Бутушки няма. Абе, бързо ме. Бързо. Аз съм фул. Трябва да си мятам тия Protection 4. И по-общо. Бързо. Мале, ние тук бързо пълни безстони. Как ме е чува, бе? Чакай, бе, тъпа пизага. Не. Нямаме никакви бутуши. Как, бе, аз имам? Мъничко. Ти къде ме портна, бе? Еми, бързах за бутушите. То сега ме чува, бе. Бе, давай в пълвата фет. Еми, фул са ми. Аз има не. А брадвете ще мета ли? Да. Моля, се препълни пак с мечо. Аз памет. Аз пък бутушки не взех. Да, ще има. Като сте клекнали е по-малък шанс да вземете нещо. Слушай. Мен ми става още 6 лута. О, трябва да вземе, брат. Те са Sharpness 5. Аз взех една. Аз взех 3. Аз взех една. О, взех бутуши, тук някой беше метнал. Аз имам 70. Кажи, когато някой те до хоум не кажат. Лако. Аз за това. Лако. Лако, бе. Бе, нали, трябва да мъжики се. Както е взел 12 братви. Аз пък съм взел 1, 2, 3, 4. Аз една. Да, бе. Аз 9 взех. Аз 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аз една. Братия, лукове. Аз лакове не искам. Колко лукове взех. Не ми трябва толкова, бе. Яме портни в холма. Топа пизата. Това беше хейстка, май. Или не беше хейстка? И почваме спринтовете. Бързо до холма, бързо! Приемай от сега. Сет хоме, веднага. Абе. Сет холм. Нямаме место в честовете. Как бе? Нямаме ли дърво? Трябва да хода за дърво, бързо. Нямаме. Отивам за дърво. Аз Взех
легове, се паеш на Чест. Бързо, дърво. Сега ако не спият ки стрелки, аз ги махам ти от тук. Аз взех малко дърво. Пусна! Да, бе. Тебе. Не може така. Хоме? И после... Сигурно... няма да има. Не е лагнало. Сега си вървиш по вода. Аз си върви идеално. Аз си взех 200. Аз се правя често. Лагна сега. Лагна. Заби ми сега на мене. Аз съм във въздух. Не! Къде съм, бе? Хоме! Почваме след 10. Ма то е лагнало. Хора. Лаги е... Забил при мен. Нещо лагна на сървъра. На спринта винаги лаги. При мен е такова. Оле, как ме роба. Аз не мога. Ако крашна, ще трябва да паузна. Аз съм... Какво? Аз съм хомо. И пак заби. Пак лагна. Ей, тук има лава. Мен веднага ми лагва. Умирам. Лав? Това не е тъпо направено. Аре бе, респаун. Аз съм хомо и правя честове. И снимай спринта, да ето трябва да се снима спринта. Ще мога да си оставите. И хора, не можах да снимам спринта. Защото лагна. Аз съм първи с гъса. Не псуваме. Трети уинер! Да. Аз трепах се пълно. Ето. Не мога. И ти си първи, бе. Ти си първи. Маля ще обърна. Ти си първи. Добре. Аз съм клетка номер 3 влезна. Аз не го знам, лабиринт такъв. Еми, той аз не го знаех, ама... Миналко. Виж, влезнах в средите. Виж, влезнах в номер 3. Трябваше. Пиза гай. Брат. Вече или брат не искаш? На коя? На кой лар? Той ще го изпревара. На кой лар? Спринт, ма то вече свърши. Сега на кой? Виж, влезнах в номер... Виж. Да. И аз скочи. Не става. Тя ще звънне. Баща ми влезе в стаята, извинете. Няма проблеми. Няма проблем. Всеки има баща, предполагам. Аре, сетове, тука брат ви, мат ви. На кой лар бе? Човек даде ми 3 сета и 3 брат ви. Плака. Или не?
Това беше от спринта. Добре. Защо говориш тук стегнато? Мисля си. Здравейте, хора! Аре бе, лагна бе. А му казах да не лаги изобщо. Аре бе, какво е това зомби в кома бе? Лагна. Аха. Ще бъде зомби. Крашно. Не е крашно. Май ще спра клипа, за да си да пише първото. Ма на пауза. Да. И що ние вече имаме? И отново сме тука. Сложих на пауза, защото трябваше да релогна, защото ми крашна. Евент. Лагна. Не е лагнал. В момента лагна. Не е лагнал. Лагна ли? При мен не е лагнал. Преди малко лагна. Това на всеки е различно. Да, тук Снейк. Сега ще му аз след тук. При мен е. Warp Snake. Лагна горе, видяхте ли? Не. Ще има Снейк. На спална. Сега. Сега кой ще победи? Аз. Аз. Той е добър в джампите. Да. Айде пускай бе, да го. Чакай бе 2 минути. Може Найс български. Чакай. Найс. Найс български. Ще го спряха. Найс български. Какво не знаеш бе? Български ли не знае? Чакай бе, няма да пиша. Аре бе. Аре, искам да почвам. Не мога да се гличнеш. С Ендър Перли. Абе, може отвънка долу и оттам да скочи. Не може. Нали има тако, има бариера. Я Ендър Перлички. Не работят на спална. Не. Аз ще дам повече спитки. Тук колко блока бе? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Микрофона ми пада надолу. Как? Така надолу. То това е без спитка се минава. Ама аз пак ще си взема. Я ще се помогна на спитка, че той тук се фри. Аз съм седна съм си взел май в първото. Аз съм цена. Ето тук имаме една спитка. 2. Почваме след 30. Не, ще си чум. Това е моят класически. Няма да го закривам. Да вон. Я покажи на хората какъв е. Е това. Името му е пизъка и скина му една момченце спица. Момченце спица. С блуза, която има пица. Така го казва. И скина му на момченце спица. Няма да закривам тая красота. И без меч. И хода с бутушки. Аз нямам ПВ. Да. Всички
Почваме. Айде. Някакъв тип ще иде. Почвам. Всички. Да, не, Минка. Она ме лигнят. Да. Хвана го лигнят. Често се случва при мене това нещо. Да. Знаете кой има лигавня на клипа? Лигавня. Това се случва често при нас. Да. Всеки ден. Аз съм един от първите. Аз съм трети. Трети, бе, Муршо, аз съм първи, бе. Кой ще се мериш? Ще се мериш, бе. Как казваш, да вън като че нещо я викам. Кажи го на клипа. Кажи го на клипа. Аз съм го на клипа. Ей, клип! Ох, паднах. Аре, бе, падам на първото. Вие спитка. Айде! Ако може да скоча и да не падна, ще е добре. Нямам го бърда и в по-лъка шоудъл. Black Shadow. Black Shoulder. Чернилката пък. Съм мъртв. Спокойно. Ще изпия спи. Ще да падна. И аз паднах. Това не мога да се видя. Може бе, такъв ти не можеш да го минеш, брат. Аз не почва пристъпя. Чукя след 2 минути. И да вон, че го минах, бе. Дай ми награда, бе, да вон. Честен. Бутилки. Чай са, това е за вас, YouTube. Полеза ще направи. Аре бе, къде съм бе? И паднах. Ти го вида, де. Паднах. Пак да това. Вижте къде съм, аз съм първи. А не, да, първи съм. Аз си първи. За тебе е тамата. Еми, това е невъзможно. Репорт. Репорт хаки. Репорт. Никтрон. I am Никтрон. Репорт. Стига сме се лигавили. Лидинг. Чайл. Дай мляко. Дай мляко. Вайпер пипие. Е слипинг. То как го направи? Чека бе! То това е изи пак да се случи. Как? Чукя след 1 минута. Остана тук. Да, бе. Ма верно ли бе, пица гуи? Сега. Здравейте хора, аз съм Пица Гай. И здравейте хора, ние ще правим бим бъзъвчет. Виталия. И хора, днес ще правим бим бъзъвчет. Кой го направи? Ще брат на брат. Браво е. Ние се чудим, защо не можеш да такова пък пишеш след 1 минута. Бати сервер. Те тук
Чупя след една минута, чупи си. Пак падам, за кой пада, бе? Кой път падам на камера? Байганьо, има ли ръкик? Здравейте хора, ние ще правим бим! Здравейте хора, днеска ще правим бим, позвачели! Добре, добре. Не, зле, не стига. Добре, не стига, Shut up. Shut up, bitch. Човек тия падат като круши. Аре бе, бе, спадам като едно манго. Айде, паднах. Каусуайна. Вижте, what the fuck? И аз съм почти. Не строго. Нещо не ми върви на джампува. Риква ми се. За клипа. Да. Може ли ранг? Той побеже. Не, той беше мембър и преди да... Не. Газ! Аз паднах. Газ! Чупа! Аз съм напред, хора. И това е правят. Здравейте хора, ние ще правим бим! Падна. Паднах! Яс! И как паднах, бе? Прозрачието на WTF как паднах. Как паднах? Мисля, че този клип ще отиде към Funny Moments. Да. Марио Екс, ни се тъпа. Тъпа, Випер! Айде ще приемеш ли, бе? Здравеняк. Зелен. Тапак. Какво ми прие, бе? Какво ми прие? Това е. Здравейте хора, ние ще правим бим, позвачели! Хайде, дам. Се поес. Еш. Опа. Не съм аз. Изи. Еш. Аре, бе. Абе, я сега война. Сега бойник пускаме. Бойник пауър. Ето, това вече е изи без пажината. Изи джъмп само. Той го... 23 минути. Супер. Имам по-дълъг. Като свърши този евент, ще го го паузна за другия. Ако ще има. Не, няма да го паузваш, а ще ходим да изиграем едно PvP. Не. Да. Не. Клип да няма. Само на евентите. Ако има чак PvP евент. Ще има PvP евент. Значи за PvP евент. Не мога да скоча. Ще има... Това как се скача, бе? Аз не мога да скоча първото. Бълта, брат! Хора напреде са. Чушката липта. Паднах! Стига, Ама наистина ли? Кукли, вакбан. Seriously? No. Seriously? No. Seriously? No. Кукли, вакбан. No. Seriously? No. Какво да спра?
хвана лигнята и край изклипа, той също се различва. Какво? Какво за мен не бе, Той ни го хвана лигнята, край изклипа. Ще го кача и падах. Те, бе. Не, не бе, стига се лигави. Но този клип се казва Indective PvP, втори епизод, Лигавня. Лигавня. Или грамотност. Добре. Грамотност плюс евент. Или няма го качвам. Що? Не, качвам. Лигня плюс евент. Да, Indective PvP, втори епизод, Лигня плюс евент. Защо да не се лигаваме? Забавно е, ще сме по-забавни. Си така без тишина. Аз съм си такъв и без това, просто аз така се държах в първия клип, защото все пак не е първи клип. Да. Ако може да не ми се оплита езичето. Все пак говориме перфектно българския, къв английски аз говоря. Перфектен български знаем, ние сме... Там те портнаха. Гъве! Гъве портва! Не. Чакайте събора. Айде. Ами го портват. Честно. Аха, нека. Паднах. Искам да ме портва, падна. Ти след там. Сега 3-2. О, няма да ме портне. Тук има паижина. Nice English. Аз па English. English, бе. Абе, къв English, бе. Абе, къв English, къв бъгъски. Найс бъгъски. Перфектно. Перфектна оригиня. Само се оригна. Простак. Да живее културата! Остава и да пръдне, бе. Не, хорошо. Това е по моята част. Това клип стана пъти път. Смешен. О, нямам го. Оп. А не да сме някакви тихи, където нищо, само Така. някаква тишина. Баси, днеска сме на Warp Event. Да, и тихо. Айде мина. Какво? Ти си го минали? На последния джамп паднах. Не бе, не. На последното джампче паднах. Много съм добър. Аз не мога да мина огради. Последния блок ли си падна? Да. Аз. Навън ще има ли книга сред? Поле, последния стайл най-напред печели. Не чупи! На оградите съм. Омага, точно в последния миг минах огради. Сега съм нагоре. Качвам се по някакви стълби. Така. Редовно си яши бананите. Бана. Шибаняните ли каза? Кажем пак. Бананите, бе. Шибаняни. Ох. Това ли е джампа? Аре, бе, парашут. За ти е толкова дебел, че се разпаря като парашут. Човек, паднах на последния. Yes! Кът Криси. Те го щупиха. Една целувчица. Так. Ние говориме перфектен английски
български. Ау? Да, Ти чао, мерси. Ай, бете си. И сега той ще падне. Не, то го мина. Аз скача там. Аз там, Кристи, аз паднах ето. И аз. Ама, от това на това. Аз е това тук. Yes. Парасут. Ей, пич, махни си капса. Кажи. Ние нашия хлеб кога ще го спираме? И ще паузирам до следващия евент. И отново сме тук и продължаваме с PvP евента. Да. Да. Пиеме пучонки, Леговете лапаме. И лапаме, ядеме лечендар. Аре, почваме. Аре, почваме. Почвах някой. Карвам ги в Вайпър. Аре, по Вайпъра. Имам. Сега ще ни размажат. Какво ще ни размажат толкова? Това ги написа. Вайпъра ме бие. И лагна. Вайпъра ме бие. Тук ставаме ленце. Вайпъра е пажена бързо. Ей, такива бъде. Първо биеме по всички и накрая сме тим. Много лагва тук. Нищо. Не съм добър на PvP, затова. Вайпъра ме попука. Лаги. То как човек се бие. Каската ми беше на толкова малко. Аз бия по парашута. Аз си ги фиксвам. О, как ми се кила масника. Ей, маршо. А да спря да лагва. Да бе, полагна. Айто спря сега, спря. Лекичко се да мислиш. О, няма спидка и стръмка. Да, лагна. Ние сме тим и накрая такова се бием. То може да умреме до това. Аз сигурно ще умра. Мен ми трябва хилп, защото Вайпър е някакъв да не бъде пажено. Лаги, човек, то как ще се биеш? Да, заби. Ай, ласка, че Вайпър е пажено. Давайте. Аз ще го бутам с... Бързо, докато е без лек. Един умря. Бързо. Той ми изглежда на хак, бе. Не, аз съм бия по Марио, вас да не ви бия. Ние по Вайпър бия. Умря. О, напълних се съсето, той е бил с над 5 резерви. За нас да има. После в холма ще ги фикснем и видя лага. Бой. Имам без каска си. Без каска си. Дай с брадвата, защото такова. Чакай си фиксне. То човек... фак. Чакай ми се каска. Му направих да обади. О, майко! Вижте земята! Help me. Той само той. Как умрях? Бе? Той умира. Той не трябва да взима сето. В паженото. Едно в едно само. What the fuck? Едно в едно. Може и да вълна да тръгне. Са по Shadow, ти си Криси, давай, Не, беше без честплейт. Не мога, трябва да затворя. Айде! Да. Браво, Криси.
Без панталонки и честплейт бях. Я преми да оберем айтемите. Не, те сега ще скочат. Някой да отиде да вземе айтемите. Чакай, тук си взема едно фрикилче. Аз убих 3 този евент. Ще взимай фрикилове от този. Той обра айтемите. Сега да не спираме клипа или ще го спираме? Ще го спираме, това са евентите. Аз качвам без седмица. Не виж, що аре да се спираме. Още едно пиво. Място ви е на не мога да избягам. Си направи си място. Сега си прати ето ви. Хоме. Те се мелят там, аз скачам. Прибери айтемите в хоме и после си изми на града. Чули? Да не мяташ айтемите, че... И ще спирам. Не да, защо стане това малко по-дълъг. 36 минути. Нищо да ще го качваш повече време, но... Вайпъра ми показва филм, Не. То още ако ще до днеска сраса. Я клип се получава. Аре бе, легендарките къде са? Изпирали го? Не. Вау! Като лаги! То... Не си взем легато. Колко каски ми даде? 4 честплейта, 4 пантонки, 4 бутушки, 4 брадви, 4 веча. Това е. Да спирам ли клипа? Не. Много дълъг ще стане. Мисля го спирам. И това беше от нас. Евентите свършиха. И ще се видим в следващия клип. Чао! Чао! Не съм го спрял. Не ми да го спра.